Ако се загубите в гората в тъмната нощ, вижте как е тъмно навсякъде, само се виждат дърветата. Просто трябва да излезете на открито място, защото между дърветата нищо не се вижда, а както чувате в далечината се обаждат някакви хищници. Хубаво е предварително да имате приготвени кибрид, светлина. Кибрид, светлина и може би 2-3 ператки да оплашите дивите животни. Първата крачка е да се потърси открито място и някаква светлина. Със светлината става по-добре. Но за съжаление гората е много гъста и отиваме да търсим открито място.